Посетихме 100 национални туристически обекта и още много други красиви места, които ни кара да се гордеем, че сме българи. Нека заедно познаем, обикнем и опазим България. Приказките оживяват приказната гора Раковски. Паркът е чудесно място за разходка и игри, запознавайки децата с десетки български приказки. Освен персонажи в реални размери, има и макети на 7-те чудеса на света, както и голяма детска площадка. Раковски е известен като най-големият католически град в България. Тук се намират едни от най-красивите католически храмове у нас. Всяка година градът оживява с кукерски фестивал Кукове Раковски. За нас си остава приказния град, в който приказките оживяват. Както пчелите пазят природата, нека и ние пазим България.